ще се мръщаш и не искаш, а? Студено ми е просто. Ти отси, дойде тук само направи така. Та. Че откакто мога да нося крешпад, фаза ме води на рила. И както фаза ме води на рила, всяка година пробва какво. Аз на този бор, около този камък съм израснал. Там като дете съм си играл с пръчки, с камъни в ръката съм си играл. И какво, самия маршрут за мен винаги е бил най-невъзможният камък някога. Това е... Трябва кришарма да дойде да го пробва, да се помъчи и да се откаже от него. На мен много ми пасва. Направо лява-дясна, пътите, доста техничен. Интересно е, защото всички казват това е 8А, 8А+, може да е 8B, 8B+, никой не знае колко е труден. Защото до там повечето хора го правят. Мисля, който му ударил някакво време сериозно, Фазана, Филип, Бачимири, всички стигат догоре. Стигат и падат на скок. Аз като тръгнал долу, ако хванах хватката, го минавам. Това беше. Да, това има една чучка там на дървото отзаде, ако можеш над нея да го преметнеш. Много паркур. И това са ключите, които не се показват на майки, баби. Става само за архива. Да. Информационно. По едно време с Бачимир имахме гениалната идея, че може да пробваме излизането с затворени очи. Че може да кажеш на хората, фанали го скока, направо нагоре с затворени очи и излизам го. Няма никакви проблеми. И стана. Весело, такова като зациклиш и понякога ти трябва малко го обърнеш леко на игра, да си спомниш, че катеренето не е просто напъване, не е просто дай да си правим гадното, ами е нещо, което обичаш да правиш, да се движиш. Айде. Да. Изправи. Обали се малко. Не е свършил още.
Искам свичерчето и кецовете, да. Ма, мини отзад. Няма, тук. Супер, мерси. Си ходи. Ай, мога даже това. Супер си. Това ли бе? Това са светена вода. Айде бе, почни бе. Почни във вика. Още малко. Дай му по-надолу. Още малко прости от друга страна. Ето там вече. Това, братле, е Burning Man, ама китайската. Да, бе, Да не гръмне са. Няма, то е не...